Подаръци за децата, подаръци за мъжа, подаръци за майката, подаръци за свекървата, подаръци за котката, подаръци за комшийката. Подаръци за всички. А къде си ти? Хайде да се поглезим заедно. Поглези кожата си с масажен бленд зимна мекота. Той ще я затопли, отпусне и направи мека, а ти ще ухаеш празнично. Бленд за дифузер коледна топлина. Тази смес създава усещане за уют, топлина и празничност у дома. Празничният аром спрей Снежна магия можеш да използваш за ароматизиране на завеси, дрехи, стаи или подаръчни турбички. Всичко ще ухае на свежест, чист въздух със студена празнична нотка. Лесни, красиви и много ароматни сълни бомбички коледен уют стават чудесен подарък от сърце. Само оформяш сместа във формички и оставяш да стегне. Не забравяй да помислиш първо за себе си по празниците. Коментирай самопоглезване под видеото и ще ти изпратя моята арома програма по празничните дни.